по своя исторически обхват и организираност, по броя на участниците и политическите резултати и значение, Априлското въстание от 1876 година е най-мащабната изява на българското национално-освободително движение през Възраждането. То е логически завършек на вековните борби на българския народ за освобождение, продължение на идеите на Георги Раковски, Любен Каравелов, Васил Левски, Христо Ботев и други български революционери. В края на 1875 година Гюргевският централен революционен комитет взима решение за подготовка на въстание в българските земи, което трябва да избухне през пролета на 1876 година на територията на 4-ти революционен окръг в център Панагюрище с главни дейци Панайот Волов и Георги Бенковски. Въстанието избухва преждевременно на 20 април 1876 година по стар стил, а по нов на 2 май в Копривщица. Тодор Каблешков известява чрез кървавото писмо апостолите в Панагюрище. Жестокото потушаване на въстанието и отзвука за турските зверства над народа ни са повод за провеждането на Цариградската конференция, а решенията от нея са първото международно признание за правото на българите да имат собствена държава в етническите си граници.